Здравейте! Днес ще си говориме за еднакви триъгълници. Триъгълници, които са еднакви. нагоре, абонирайте се за канала и очаквайте още такива математически полезни видеа. Днес ще си говорим за еднакви триъгълници. За да бъдат еднакви два триъгълника, всички техни елементи трябва да са равни. Като говорим за всички техни елементи, има триъгъла, и три страни. Трите ъгли трябва да са равни от един триъгълник, съответно да са равни на ъглите от другия триъгълник и трите страни трябва да са съответно равни на страните от другия триъгълник. И тук пишеме така. Ако триъгълник А, е еднакъв с триъгълник А1, Б1, С1, следователно страната АБ е равна на страната А1, Б1, страната AC е равна на страната A1C1, страната коя остана? BC. BC. Страната BC е равна на страната B1C1. Какво остана сега да напишеме? Да напишеме. Имаме трите страни. Да. Кое остана? Аглите. Аглите. Казвай ъгъл. Алфа. Газвай ми ги с буквичките. CAB ъгъл CAB, който е равен на алфа, той е равен на ъгъл C1A1B1. C1A1B1, който е равен на алфа да. 1. ъгъл кой сега? А, CBA. CBA е равен на какво? На бета. На бета. И той е равен на C1. Ъгъл. C1. B1. Да. A1. A1. И е равен на бета 1. И остана кой? Остана ACB. Ъгъл ACB, който е равен на какво? Равен е на гама. На гама и той е равен на? На ъгъл А1, С1, и b1, което е равно на гама 1. Гама 1. Ето, ако тези два триъгълника са еднакви, техните елементи са съответно равни. Но това означава, че трябва да имаме 6 елемента на двата триъгълника, за да сме сигурни, че двата триъгълника са еднакви. Но, Лази, ти спомняше ли си, че при числата, когато имахме признак за делимост, и не винаги трябваше да изчисляваме, да направиме делението, а имаше начин да, да разберем дали две числа, т.е. дали едно число се дели на друго. Спомниш ли си какъв е признака за делимост на 3? Значи, всяка цифра на число се събира. И ако сбора се дели на 3, значи цялото число се дели на 3. Тоест, ето сега, това число дели ли се на 3? Какъв е сборът на цифрите му? Да, дали са, защото 5 плюс 6 е 11, което плюс 7 прави 18. 18, значи се дели на 3. И ние няма нужда да правиме самото деление, за да разберем. А обратното на нас ни трябва признака, за да разберем дали да се опитваме да го делим на 3 или не. И в случая няма, това, това беше помощно, на нас това не ни интересува, нас ни интересува какви са признаците за еднаквост на триъгълниците. Как може, ако не знам всички елементи на двата триъгълника, по няколко само елемента да разбера дали тези два триъгълника са еднакви? Какъв беше първия признак? Ти спомняш ли си? Две страни и ъгъл между тях. Две страни и ъгъл между тях. Това е написано по народному. Взимам си същите два триъгълника и казваме. Разглеждаме триъгълник А, Б, С и триъгълник А1, B1, C1. И казваме така. AB е равно на A1, B1. BC е равно на B1, C1. Значи, тази страна е равна на тази, тази страна е равна на тази. Това е този признак. Двете страни и ъгълът между тях. ъгълът между тях се казва ABC. Ъгъл ABC е равен на ъгъл A1, B1, C1. И пишем следователно триъгълник ABC е еднакъв с триъгълник A1, B1, C1. Те страни и ъгъл между тях. Когато две страни и ъгъл между тях от един триъгълник, са равни съответно на две страни и ъгъл между тях от друг триъгълник, то тези два триъгълника са еднакви. Да видиме какъв беше втори признак. Втори признак беше страна и два ъгъла. Страна и два ъгъла. Значи едно тая страна и ето тези два ъгъла са съответно равни на тая страна и на ето тези два ъгъла. Имаме страна и два ъгъла. И пишем така. Разглеждаме триъгълник ABC и триъгълник A1, B1, C1. Сега ще напишем трите неща за тези два триъгълника. Страната AB е равна на страната A1, B1. Ъгъл C, A, B е равен на ъгъл C1, A1, B1. И кой агъл още остана, Лази? Остана ABC. Значи остана ъгъл а, Б, С е равен на ъгъл А1, Б1, С1. И пишеме следователно триъгълник А, Б, С е еднакъв с триъгълник А1, Б1, С1. И тук ще продължим по втори признак. И сега ще оточня втория признак, защото май пропуснах да го кажа. Втория признак е, че имаме съответно равни страна и два прилежащи ъгъла. Прилежащи означава, че тази страна е рамо на ъгъла. Втори признак е в два триъгълника. Страна и два прилежащи ъгъла от единия триъгълник да бъдат равни съответно на страна и два прилежащи ъгъла от другия триъгълник, то тогава тези два триъгълника са еднакви. И сега говорим вече за трети признак. Спомняш ли си го третия признак? за страните. Да? Какъв е той? Каква беше? Той се казва м за дължина на страните. Три страни? Да, три страни. Три страни. И казваме така. Разглеждаме триъгълник ABC и триъгълник А1, Б1, С1. И казваме така, АБ е равна на А1, Б1. После какво казваме, Лази? После казваме AC Да? е равна на А1, С1. Да. После, най-накрая, БЦ е равна на Б1, С1. Следователно, триъгълник АБЦ е еднакъв с триъгълник А1, Б1, С1, трети признак. Това бяха трите признака за еднаквост на триъгълници. Ще ги преговориме набързо. Първият признак беше да имаме два триъгълника, на които съответно две страни и егъл между тях са равни помежду си. Тогава, по първи признак, тези два триъгълника са еднакви. Втори признак. Трябва да имаме в два триъгълника страна и два ъгъла, които да са съответно равни, и не е просто два ъгъла, два прилежащи към тази страна ъгли. Тогава тези два триъгълника са еднакви. И трети признак е три страни. Когато на два триъгълника трите страни са съответно равни, то тогава тези два триъгълника са еднакви. И да допълня нещо с тези три признака, какво означават те? Означава, че един триъгълник по един единствен начин се дефинира или чрез страна и два ъгъла, или чрез две страни ъгъл между тях, или чрез три страни. Ако аз знам на един триъгълник трите страни, аз мога с линия кипергел да начертая този триъгълник. Ако аз знам на един триъгълник една страна и двата прилежащи ъгъла, аз мога с транспортир и линейка да нарисувам този триъгълник. Или ако аз имам две страни ъгъл между тях за един триъгълник, аз мога да го нарисувам този триъгълник пак с а, транспортир и линейка. И накрая ще завършим с. Това. Ти ли ще нарисуваш палчето? Да. С Си. Или Син. Или дебелото синьо? Да, И какво ще кажем на нашите зрители? Палец нагоре, абонирайте се за канала и очаквайте още такива математически полезни видеа. А така, абонирайте се за нашия канал, ако го намирате за полезен. Пускайте коментари, ако имате въпроси, свързани с математиката за 5, 6 и 7 клас, за националното външно оценяване, каквото ви интересува, питайте. И моля ви, коментарите да бъдат в добрия тон. Благодарим ви! Успех! Довиждане!